Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Скъпи дами и господа, на вечерието на декември месец, един от най-хубавите месеци в годината, бих казал, там където семейството е важно, приятелите, близките, ще ви срещна с един човек, който може така да го видим в тази светлина. Той има уникално семейство и много голяма кариера. В продължение на 30 години този човек се труди, за да се развие и да става по-добър от вчерашния ден. Скъпи дами и господа, за мен е голяма чест. Има един телевизионер, така да ми е голяма чест. Да ви представя Влади Граф. Yeah! Драго! Оператора ни пляска, ядо ли опука. А между другото, много добри интериорни дизайнери сте. Вижте как тук променихте всичко тук. Благодаря ти, че ме поканим в твоето студио. Супер. Да кажем на хората, че аз съм записал два албума тук. Да, това ти ми ги прави. Това е новина, скоро пускай, аз съм в Monte Music. Окей, да, всъщност забравих, да. Как се чувстваш? Какво става? Много ми е хубаво, между другото. Може на ти, защото те уважавам. Ти си много висок. Ти бе, между другото, заякнал си. Мислиш ли? Да. Да кажем, ти следиш всеки един епизод, много често пишеш долу коментари. Да, коментарите със сигурност. Не, между другото, готин си, ево. Наистина. Спре ме камерите, защото... Искам да ти кажа, аз докато се готвих вчера, няколко часа, около 6-7-10 часа ми отне, защото се оказа, че имаш по-голяма кариера, отколкото очаквах. Близо 30 години. Ами така е. Какво да направим? Аз съм много години. Много години. Наживо си по-млад. Нали? А ти гледал ли си скоро твои стари неща? Виждал ли си преди скоро... Сега, ако ми пуснеш нещо от най-старите, направо сигурно ще се гръмна. Ами, понеже аз откривам всичко. Има неща, които наистина ме зарадваха да ги видя. Верно ли? Ще кринжваме. Еми... Добре, ти като каза, ето какво откривам аз. 88-ма година. Опа. Мама, татко и аз. Музика, текст и аранжимент. Кирил Ампов. Само погледни движението, брат. Значи тук вижда... От тогава съм пластичен, нали? Това е малкият Майкъл Джексън. Тогава всички бяхме запарени по Майкъл Джексън. Не искам да видиш, сега искам да видиш един стъпки, аз се сещам. Да, именно аз за това. За какво става въпрос. Като нови, забързани, задъхани, така. Давай! Оп, ай! Ай! Уху! Това беше, не мога да го напраса. Иха! Не, това е сладко, окей. Това беше фурор. Значи това е по-новото поколение, да не са били родени. Това беше наистина фурор. Първото ми излизане на сцена беше в зала Универсиада и като се появих пред 3000 човека и почнаха да пищат момичета и аз викам, о, това ми харесва. Стига. Да, беше много яко. А толкова бях притеснен, защото първо излизане, нали... Обаче като почнаха да крещат и това, че вече беше станало хит. А ти си бил един вид детето на България, което става популярно за супер кратко време. Ами, общо взето за дете се вика за една нощ, защото парчето тръгна да се върти по хоризонт, защото само БНР имаше тогава. И каквото се завърти по хоризонт, ставаше хит. А добре, тогава. Защото тогава друга е, нали, не е демокрация, друго време в училище как те приемаха? Ми в училище беше много яко. Първият ми приякор беше Ампи Каскета. Е, това е най-грозният от банкия, но всички жени ходят при него. Е този. Но е с каскет, също важен знак. Защото ходих с едни каскети наобратно и имах един огромен кастофон, който си носих на рамо. Верно. Джитках и привличах момическото внимание. Беше много яко. Джони, карай, всичко тече, но уви не всичко се пие. Твоите родители, те ли ти даваха? Или сам? Между другото, не са ме насочвали по никакъв начин в началото. Просто като дете исках да почна да свира някакъв инструмент и на 9 ме записаха на уроци по пиано. Какво ти кажа, то аз бях много странно дете, защото хем дете на соца, хем живеехме в Норвегия, в Скандинавия с моите родители. Да. И сумарно там съм живял 5 години и може би тази носталгия в творчеството е оттам, не знам. Това не го знаех. От северното ми влияние. Така строят нещата, дори не е за вярване. Животът ми съвсем не е приятен.
След това пак заминахме за Скандинавия, след като това парче стана популярно. Добре, е това, както думаме по филмите, тогава като си заминал... I go to America! Страдаш ли, че заминал? Защото... Истината, аз това в много интервюто съм го казвал, но и тук ще го кажа. Баща ми след тая песен не е искал да продължа да се занимавам с музика. Нали, тая професия не е... Не е за... Едва ли не тая поговорка, как беше? Къщата, къщата не храни, да. Слава Богу, опровергах баща ми. Да, виждам. Тук студиото е около 200 квадрата. Ние сме реално в килера. Да. А добре, как се почувства тогава? Не си спомням дали ми е липсвало. Честно така, аз дори не знаех какво се случва с тая песен. Защото освен в София имаше и концерти в други градове на България. И там също пищяха. И теб, той също баща ми се бил притеснил, той сега да не се побърка, нали, смисъл да не, си, да не се обърка нещо, да се, да се го забавя. Да, защото това го има, даже в света има деца от малки като такова, ти после не могат да... Виж какво става, има такива сега, които са на 35-40 развалини абсолютно. Да, да. Да не казвам имена, ама има много примери. А добре, приема на теб, как така се успява да се съхраниш? Ей, това е много... Ами според мен това си е до семейството, с което съм израснал и моите родители, това, че са музиканти и винаги са били здраво стъпени на земята, така са ме възпитали, а може би аз и не носа този характер на типичната звезда. Звезда, да. Значи, виж какво става, тук вече идва второто ти парче. Доколкото разбрах, не се ли сещаш? Jumping the river, не. А, мандарини, бе. Да, бе, да. Оф, там как забравих с теб. Щом по градските витрини пак натрупат мандарини, всяко хапе се досеща, с дядо мращи има среща. Значи тая песен ме преследва до ден днешен. Искам само... Само помни прическата. Ама ти виж какво си дете, смело, че гледам този актьор от сам вкъщи, как се казва, Маколи. Да, Кълки. Кълки. Виж, ти си същия българско-американско момче. Някак си така. Не би било излишно, тук да са целогодишно. Ами виж, тук го се ми мутира в тази запис, между то се чува. Много е зле. Тук на колко си реално? На 12. На 12? Всъщност да, той, ето това парче стана, аз бих забравил всъщност. А е пял ли си? Никога не съм е пял след детските години. В семплера, с който пътувам си, имам един семпл от тази песен и ако някой я поиска, просто го натискам. Това е предаването Музикална чуднотека, тогава имаше такова предаване за детски песнички, не само. Мандарини беше номер едно половин година в класацията. Обаче тук продължаваш да тълбаш. А, гледай сам, много интересно. Тук ще видиш Олин Павлов някъде. Верно. Той се снимал в видеото. И Лили Йончева. Със сивото яки. Тук е толкова лош качество, че не мога да се разбере кой кой е. Ама показвал магазините тогава, че били празни. Еми бяха си. От соц, гледай. Да, празно. Е така беше. Наистина, е така, няма. Така си беше. I'm done being fat, boys. Продължаваме напред с твоята начална кариера. Сега ще почнат вече с по-срамно. Има малко, да. Но то не е срамно. То е пак, защото ти си взял, защото ти много пъти си казвал, че си рокаджия и много от този период си, ти е помогнал за в бъдеще. Мали, какво от... сега ще пуснаш? Първият ти албум, Гумени човечета, Майка ти е крива. Майка ти е крива е велико. Ах, тук си кажеш? Малко вече, малко така... Тук леко влизаме в грънч вълната. Когато майка ти ми казва, че си излязла и нямала представа, къде си вечерта. А това... А че това въпрос никога не е задавал. Да, да. Никога не е задавал. Не е задавал. Защо графа? И отговора винаги е толкова тъп. Но истинският всъщност отговор е, че исках да скрия с фамилията и с баща ми се чудихме какво, как да го направим. Но имахме една компания в училище и ами добре, айде така ще кажа. Графа. Много тъпо. И това съм го казал. Да, да. А добре ли, да. Защото ти си казал, много са подигравали в този период? Ами, значи това са 90-те години, когато бяха много такива смутни времена. Алтернатив грънч музиката беше супер актуална. Абе, един тинейджер се появи с толкова помпозен прякор, някак си звучеше, но понасяхме бая негативи, да, наистина. Да.
Общо взето, докато се появи Давам всичко за теб, това парче, това е коя година беше, 2001. Тинейджерството не беше много розово от тая гледна точка. В смисъл, бил съм обект на подигравки заради стила, който правя, заради прякора. Просто някакси музиката ми още съзряваше самата тя, както какво точно да правя. Имах и малко по-денс песни, тогава на денса не се гледаше много добро око. Ами защото тук си малко по... Айде! Тогава бяха много модерни Ace of Base. Знам ли се, че те бяха едни... Не се шведи. Oh, that she wants. Това беше супер хит и въобще техните парчета. И аз си казвам, тогава на 15 викам, трябва по някакъв начин да влеза в клубовете, в дискотеките. И какво решаваме с баща ми да направим на английски тази песен да си остане. И всъщност тогава единствената българска плоча, която беше издавана за дискотеки, беше на Стоян Захариев Анжелик, това голям хит на времето. Това беше втория сингъл, макси сингъл за и пише Only for DJs. Направихме 100 бройки и ги раздавахме на всички DJ. Това парче стана супер хит в клубовете тогава, но никой не знаеше кой го изпълняваш на английски. А добре, тогава, когато е зародиша на... Защото тогава е поп-фолка, тогава вече мутренските години. Mm. Не си ли си казал, бе дай аз да мръдна? Ами виж, то е въпрос на усещане. Аз нямам нищо против жанровете. Има си за всеки човек, нали? Аз слушам други неща. Винаги съм слушал друга музика и съвсем други мелодии са ми идвали. Въобще и правене на битове, нали, сега се казва битове, аранжименти, нали, по-старому. Ще ми направиш ли песен? Да. Аз съм певец, знаеш ли? Ами да. Как така? Добре. Млади сме, млади, странна възраст гори, заблудени и слаби, най-покорно мълчи. А тук сам ли си прави нещата? Защото аз, доколкото знам, текстовете сам си пишеш. Да, тук имам само два текста мои. Ето този въпрос, ние мисля, че това е в Гумени човечета. Голяма част от текстовете бяха на големият български поет Александър Петров, текстописец също така. Знаеш ли, защо искам да наблегна на тази песен Гумени човечета? Защото тя е много хубава. Аз не бях я слушал. Не знам дали си я слушал скоро. Ами да ти кажа, не съм. И живеем назаем ден за ден. Не се замисляме, дребни наслади. Социално парче. Братко, много е хубаво. На 15 години бях, когато написах този текст. Това ми е първи текст. И... Много е хубаво. Благодаря. И след това се отпуших да правя бавни песни след тази. Назаем, човечета гумени сънуват любов. После 94-та, когато аз съм се родил... Мале, до 2021-та, 22-та, коя сме? 21-та, края. 2020-та. Кво става, бъде? 2021-та, да, окей. Да, да. Чай, че, тая пандемия не знам къде сме, не виж. Обаче, виж какво откривам, докато се готвя за теб, братко. Може даже братко те чувствам. Първата ти песен, Крадена любов, реално си я правиш с... Зелен Хайвер, 96-та. Като си говорихме за хейта, тогава реших 96-та, че аз трябва да направя рок група, защото това е стила, който най-много се слуша, и направих първата си банда Зелен Хайвер. Не мога аз безкрайно да те обичам тайно. Крадена любов е просечки живот. Гледай се какво става. Това е песента Крадена любов. Пак е хубава. Пак е... В смисъл, тя е най-съща. Тя много, просто... доста по-наивно звучи, но... Тая песен тогава става ли хит? Не, никой въобще не ѝ обърна внимание. Вънвали, безпаметно дълго, и този мрачен ден. Аз между другото сега направих така с една моя по-стара песен Ванилия и сега пак я произведох с Веско Ешкенази, просто защото има песни, които някакси усещаш, че имат потенциал, но не са излезнали в правилния момент. А пък аз имам много музики, много песни и понякога ги захупвам една след друга и те се самоунищожават. В случая тая песен
си знаех, че има хитов припев. Не мога аз безкрайно, нали, този припев го пеят вече на колко години. Не мога аз безкрайно да те обичам тайно. Крадена любов е половин живот. Ти казваш в едно интервю, че дошъл продуцент при тебе и ти казал, хората не са готови за твоята музика все още. То реално така и става. Ти пускаш 96-та година, явно хората не са готови за... Не, Гумени човечета, между другото, имаше успех първият албум, но след това нещо се случи и започнах да си върва в едни такива коловози. Беше трудно. Кажи за първия концерт, там където ви отсвирках. Ами това е 96-та година, когато решавам да направя този брат с рок групата и бяха поканени на един общ концерт рок. Аз не... Да. Не ми беше място. Ние много яко свирихме с бандата, но ни освиркаха супер, като ме обявиха. И така, да, но в крайна сметка ги пребори хората и накрая пляскаха. Това беше голям урок за мен. Обаче, виж, колко е интересно. Супер трудно ти е било. Защото, ама наистина супер трудно ти е било. Да. Обаче не си отказал. Търсил себе си, бачкал си. Много упорито. Понеделник сутрин, пачанга, вторник сутрин, пачанга, сряда сутрин, пачанга, четвъртък, петък, събота, неделя. Първият ми такъв голям национален хит като графа беше Пачанга. Да, абсолютно, значи, песен не в мой стил, нали? Значи, маската е правена по тази песен, филма. Понеделник вечер, пачанга, вторник вечер, пачанга, сряда вечер, пачанга, четвъртък, петък, събота, неделя. Това БНТ снимка от някакво предаване. Но реално клипа е с една червена коса и с едни лъщящи ризи, като Рики Мартин, те бяха много модерни тогава. Аз трябва да го кача, може би. Разбрах. Защото се този впуска ви всеки път. Което е феноменално зле. Просто това, това си е... Не, моля те, може да го спрем. Да. Ужасно е това. Смисъл, клипа не е по-скоро в държанието, гледам какъв дебил съм. Не видиш, ама... А тая песен става хит, така ли, Пачанга? Тя става голям хит тогава, да, 98 година. Макар че е съвсем далеч от мен като стил, това е някакво латино денс парче. Защото Пачанга прямо не бях чувал преди да почна се готвя. Ами, добре, това ме успокоява. Да, но хората вече знаят за Пачанга. Те според мен не знаят. Не само, не правете вюта на този клип, моля ви, не го гледайте. Пробете вюта на този клип, моля ви, гледайте. Не понеделник вечер, Пачанга, вторник вечер, Пачанга. Свършваме с това десетилетие. Майко, и отиваме 21 век. Виж колко бавно върват тези десетилетия. Да. Чико. Ще стигнем до 21. Искам да ти кажа, това новия век на теб ти отключва неща, които... Отключва се много. Обаче иска да те питам нещо преди да минем през това век. Ако... Това е велико. Ако е този малкият Влади, сега е тук до теб, той какво би ти казал? Би ми казал да малко да се успокоя, че прекалено съм тревожен. Продължавам да съм много тревожен. А ти какво би му казал? Ами... Не дей да бъдеш толкова тревожен. Тая тревога е от... Не знам, много е странно. Давам всичко за теб. Давам всичко за теб. Да се върнеш пак при мен. Сърцето ми бие за те, с нежното ти лице. Много брутален. Благодаря. Ами това е всъщност краягълен камък, нали така го казвам. За последен път виждам утрото в твоите очи. Вали. Ето един, това е един типичен пример как не трябва да се правят нещата. Мисля, пускаш някакъв голям хит, дам всичко за теб, който до ден днешен хората го пеят, а тази песен никой не я пее. Не ме лъжи, не виждаш ли, че раняваш с отровни стрели. Не че е лош, отровни стрели. Можех да я пусна
примерно след една година, не веднага след давам всичко за теб, защото няма как да стане. Да. Ти не можеш да повториш успеха на една песен веднага след това. А ти опитвал ли си се правилно да си кажеш, искам да направя втора песен, същата като давам всичко за теб, или поне да се... Мислил ли си, опитвал ли си се пак да хванеш някакви... Знаеш ли, ето сега ще ти кажа нещо, което никъде не съм споделял. Само да кажем, сензация. Сензация. Всички животи медии да слушат. С Ники Кънчев, защото сме много големи френдове, аз му благодаря, винаги ще му благодаря, защото той беше един от малкото журналисти, който в тинейджерските ми години ме канеше в неговите предавания в Дарик. И аз си представях синглите, албумите имах съпорт от него. Това означава много за един прохожащ изпълнител да усетиш подкрепа. Та той ми каза, когато излезе Давам всичко за теб, едва ли ще можеш да направиш песен, която да надмине Давам всичко за теб. И аз си викам, ми, сигурно е така, защото има много такива световни примери. Слава Богу се появиха, Ако има рай, Искам те, Невидим и така, песни, които, които не мога да кажа, че са надминали Давам всичко за теб, защото те не могат така да се степенуват, но по някакъв начин има и други песни, освен Давам всичко за теб. Безумно искам те, умирам и се раждам в те, очите ти по-сини от море. Тези песни, които си писал, по реални случаи ли са, или просто нямат нищо общо с теб самия като събитие в живота? Някои са писани по реални случки, други по случки на други хора. А не е ли опасно, примерно, да напишеш песен за теб, защото тази песен, примерно, цял живот ще те гони и ще се сещаш за някакъв труден кофти момент за теб? Ами... Замислил ли си? И сега, примерно, ако тази Давам всичко за теб, е била някаква емоционална, и сега от тук нататък ще мислиш само за това нещо. Ами много е странно. Даже аз дори не си спомням точно какво се е било случило, за да напиша такава сърцераздирателна балада. Но ето, че тая песен се превърна в някаква емблема 20 години по-късно. А знаеш ли, че ще стане хит точно когато те записа? Усещал го, че това парче има нещо специално и... Знаеш ли, то между другото не беше номер едно в класациите. Не. Дори не беше и толкова въртяно по медиите в началото. А тук си на колко години? Ами, 2001. 23? 20 години? А на тази година? Абе, всъщност знаеш, че точно 20 години направи тази песен сега. Наистина? Ами да, тя излезна... Да, направи ги. Да, 2021. Ами да, почетваме. Аз почетвам с една водичка. Вътре съм сложил малко водичица. Давам всичко за теб. Бе, си му учила, май. Не виждаш ли, бе? Находих на преглед, всичко ми е окей. Добре, казвам, че 0,25 има някаква разлика, но не е много. И другото интересно, че не си много побелял. А, защото съм обръснат. Ами, защото искам да ти кажа, аз съм на 25 години и вече тук съм тръгнал супер много. Верно ли? Да. А това е от предаването. Такъв стрес. Ме стрес е наистина, това шоу бизнеса си е стрес. Ти знаеш какво направи? Аз не съм спал преди тук да се срещам с теб. Верно ли? Да, аз тичах, аз за да се успокоя, тичам по 30 км. Стига, бе. От Севлево дойдох. Това изглеждаш толкова добре. Е, от Севлево дойдох, пеша. Добре, имаме ли възможност? Понеже ти ти си много тънатлив човек. Сега всички знаеме, не е нужно да го казвам. Даже няма го казвам, просто. Би ли не изсвирил сега? Примерно, има ли възможност с акустична китара нещо и да изсвириш една песен, понеже декември месец, да поздравиш зрителите? Нещо с китарка, нещо е така лекичко. Има ли такава възможност да го направиш? То може да не е цяла. Не, просто... Нали отскоро почнах да свира на китара, последните 2 години, по пандемията това се занимавам. И си понаучих някои песните да си ги свира и да си ги пея. Кое да направим? Нещо по... По-така позитивно да направим. Искаш ли, примерно, заедно? Защото сме декември месец. Добре, или иска да плачеме? Аз може ли и от двете по-малко? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгни. Боли, бяхме сами. Колко малко ни дали от големите мечти. Бягахме извън.
едно по-добри. Много малко трябва. Добре. Много хубаво. Не са, даже толкова весело писал аз. Сълзи, тук душата ми плаче, да знаеш. Дай сега една да плаче. За последен път виждам утрото в твоите очи. Вали тъжен дъжд по запустелите улици. Помни ли, че обичала си ме някога. Давам всичко за те. Добре. Бай, по-хубаво направо. Яко. Скъпи дами и господа, да ми напомня нещо много важничко, а именно, освен да ви е хубавичко и да ви готинко, трябва да се подкрепяме, затова натиснете subscribe бутона, долу, тук може да го видите. Нека да станем едно голямо семейство. Благодаря ви. Айде, лад. Видим, че се развълнува вече. Аз тръгнаха ми сълзи. Смисъл, яко е, много яко. Супер. Сега... Аз така криволяво го писмо и с... Сега е моят ред, понеже двамата сме колеги. И аз ще изпея нещо. Айде. Да извада ли китарата? Не, аз акапелно, защото така глас. О, тигри! Къде? Айде! Айде! Омага! Ставли! Гласът на България. Обърнали се. О, тигри! Я ми кажи, е тоя период, 2001, 2003, тогава от тези тиражи, хората, изпълнители тогава печелиха ли пари, защото вече няма такова нещо. Албуми да. Няма, има албуми, но те са по-скоро колекционерски или по-скоро за определен брой хора, но не са мащабите на 100 000 албума. Ами Дони ме учил на времето, продаваха десетки хиляди, ако не и 100 000, повече от 100 000 бяха продали от първите си албуми. Тогава се продаваха много. Знаеш и рап музиката тогава, като излезнаха Шамара, Абсурд, да продавах също много копия. А реално първият ми албум, който наистина направи много стабилен тираж, беше Ако има рай. Това беше такъв бестов албум с бавни песни. Сега обаче искам да чуя цялата зала как пее с мен, защото не може. В днешно време повечето артисти от поп-фолка и повечето от рапа, примерно, те се издържат благодарение на участието. Да. Там през ден, два, там примерно 15 на участие в месеца. Тогава в този период, само на албуми и на концерти ли сте се успяли да се издържат? Да, защото за права, кажа, не знам... Да ти кажа, и тогава беше така, предимно участие и концерти, защото продажбите, аз ти назовах няколко имена, които правиха големи тиражи, но като цяло, нали, не можеш да се разчита само на продажби. Аз реално почнах да правя самостоятелни концерти. 2006-та за първия ми концерт зала 1 на НДК, първия ми така сбъднат миг. Но ти не вярваш в това, за последен път виждам утрото в твоите очи. Когато Дони Мочил имаха първи си концерт в зала 1, аз съм бил на 16 и си казах, леле, ако някой ден някога имам възможност да напълна зала 1 на НДК, това би било най-великото сбъдната неща. След това напълних няколко пъти. Реално е най-голямата зала до тогава. До тогава, това беше най-престижната. Тя се още си е престижна, да. но имаме по-голяма от нея. А като дойде времето за Арена Армеец, там как се... Ами там... се почувства. Не знам, това е велико усещане. Тя реално залата е три пъти колкото е НДК. Ами даже и да не кажа и пет пъти. Всяка нощ чум те липсваш ми. Ами това ти кажа сега, като се връщам, това е един сън наистина. Два дни преди това, когато написахме Sold Out, аз не мислих, че това е реално. А когато излезнахме на сцената, вече съвсем не бях сигурен, че това се случва. Искам да поканя сега моите деца да видят това, което сте вие тази вечер. Уникално. А децата дали ще го помнят това цяло? Със сигурност. Аз знам, че може би им беше малко некомфортно да ги изкарам така на сцената, но си казах, това трябва да го видят, да им остане като спомен. Това е хубав момент, защото моя баща е горд с едно, че съм се возил в Мерцедеса на Теди Джорджо. Верно.
Тели Джордж, голям френд. Значи, бащата цял живот ми разказва този момент, че аз, бащата и Тели Джорджо сме се возили заедно в кола. И ето, показвам ти света. Разликата е, че на тези дъщица показваш нещо друго. Обаче, виж сега, аз ще ти покажа нещо, което ти даже нямаш идея, че е в интернет. Добре. Много се забавлях, като го видя. Първо ще пусна нещото, което ти казвам, и после ще обсъдим и самата песен. Ай, стига, бе. Але, леле, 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 леле. Площадка на поредното видео на графа и искам да го попитам по-точно да разкажа така най-интересните неща, които се случват тук, какво става. Какво си знаете? Погледни, погледни с аутфита, а? Как е възможно? Майко мила! Не, не се смей, не се смей, разкажи на хората, тях им е интересно. Нещата върват перфектно. Парчето се казва I Don't Love You от албума Искам Те. Малко като Бойко Борисов. Всички жени ходят при него. Е този. Наистина, брат. Много я... Нямам думи, разбираш. Защото това е телевизия ММ. Те са реално хората, които са подкрепили тогава MMM, много... Да, между това ММ супер много помогнаха за българската музика тогава да... И разбира си БГ Радио. Случват се хубави неща, има много готини мацки, Бой Скал, хубави облекла, скъпи кожи, леопарди, виждам, добре са. Да гледам и ти са позлатил. Мале, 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 ти ме разби. Това е велико. Не знаех, че го има. Не плачи за мен, не потъвай в мрак, знам ще съм до теб, но не и в този свят. Е, това е може би парчето, което някак си се опитва да достигне до... Ами да ти, да, всичко за да ти кажа, да, те са може би са равностойни, не знам. Е, това е парче, което освен че стана любимо на хората и стана много популярно, то стана и медийно. Това парче беше 14 седмици номер 1 в българския топ 100. Това е като... Най-въртяната песен за 3 месеца. Това е съедно, че да си на първо място в тренда в YouTube, приема и така и може така да беше, да... това е сега същото. А коя ти е на теб любимата песен? Има ли една, която може да кажеш от тия колко? 200 парчета? Колко? Ми, може би най-любимата ми песен е Ванилия. Аз затова я направих с Веско Шкенази, защото тя между тези, които сега изборяваме, тя някакси мина между тях си и не можа да стане толкова популярна. Колко бъркани бяхме с теб, наивни, крехи, като сахарен памук. Има песни, които дори не е нужно да са хитове, знаеш. Важното е, че ги има, че са създадени. Добре ви, е, това ми е много интересно. Кое е нещото, което те води напред и те вдъхновява, ама наистина истински да си това, което си? Не знам, музиката ме води, тя ме води просто в живота. Имах едно участие извън турнето на остров Света Анастасия. Уникално място. Уникално място, да, не бях пял там, беше много магичен концерт и много ми хареса и ми остров и си казвам, тук искам да дойда и да запиша или да измисля албума си, новия, който сега правя. Още лятото усетих, че ще дойде някакво много силно вдъхновение и то дойде сега тази есен и направих ново количество песни. А ти как сядаш си? Ами, и... то е... Да, сядам или на пиано, сега и на китара сядам. Много от новите песни, които написах, съм ги писал едновременно на пиано. Една част на пиано, после продължавам с китарата, идва припева. Но ще чуете, живота трябва до година, този албум ще се появи, е много различен. И... Абе, аз честно казвам, не вярвах, че ще дойде вдъхновение за нова музика. Толкова като едно... Пак ли има балади или пак... Не, по-скоро са по-аптемпо са нещата, а но са... Не знам, различни са за мен. Нямам търпение, обещаваш ли, че ми подариш един албум? Разбира се. С автограм и един да подарим на хората. Само един. Добре, дай 100. Дай някакъв giveaway по-сериозен. Добре, 100 да направим. Добре. Прямо 100 албума.
И вътре от тях, от тия 100, примерно в 30 албума ще има примерно 1000 лева. За да има и 3 още. Не, това е giveaway на giveaway. Да. Hey. So, това е яко. Колко са 30 000 лева? Е, да. За 20 дни всичко стана и излезна. Като сингъл. Ние тогава си казахме, нямаме секунда време за бавене, защото това е... Тогава фанахте времето. Точно това си... Тя беше, тя отвори, да. Между тази песен отвори вратите за поп. Свършвам работа и дим да ме няма, стягам багажа и дим да ме няма. А добре, има ли го това в попа? Да кажем, защото вие в този период, Любо Киров, Орлин, ти, Мария, Руши, истинно поколение, което попа гърми много, но после, аз поне като зрител, като че ли почна да има един спад? Имаше. Вярно е това. Между... На какво се дължи това? Според мен всичко се дължи на липса на идеи. На песни. Има такива периоди в поп-музиката, в които просто не се създават достатъчно количество добри песни, които да завладяват хората. Късно е да казвам, че съжалявам за тебе вече, сякаш съм невиден. Знаеш, защото 2010-та, това съм го казвал и друг път, нямаше много български песни в ефира. Невидим тогава беше единствената песен във въпросната класация топ 100. Представи си. Да. Единствената българска песен. А то нещата, защото аз говорих с Боро Първи, един рапър беше при мен, и го питах точно за това, защото рапа също. Започват Спенс, Мишо, Килата. Да, и те имат такива спадови. И после пак той си го обяснява, че просто идва едно поколение, вземат 5-10 години с тая музика, искат нещо разнообразно и реално погледнато тези песни, които реално говорим 2001-2002, могат ли да се нарекат ретро? Или да, всъщ... ами ретро са от тази гледна точка, че са правени преди много години. Обаче от друга страна са някои от тях, като Давам всичко за теб и Ако има рай, се превърнали в нещо като... Evergreen. Ми да, и това също е много яко, ако е така. А явно е така, защото излезна ми от някакъв телефон снимано Давам всичко за теб от Арена Армеец. И това не се чува в телевизионния запис. Ти как пее публиката? Аз това направо се разцепих. И аз, защото съм с такива инир слушалки. Слушаш бенда, реално. Да, и малко ми е заглушено в ушите и не чувам много добре масивно публиката винаги. И аз не съм разбрал, че също те са пяли на ужас. Наистина. Много често хората ми пишат, защо не говорихте за еди коя си песен, за еди коя си. Когато артист като теб дойде при нас с 30 години кариера и с над 200 песни, просто трябва да направим 7 части по 2 часа. Да, няма смисъл, да. Че е доста скучно. Влади, наистина изключително много ти благодаря. И на мен беше много приятно. Като изсвири песен на живо, беше много емоционално, почувствах се много така приятно. Декември месец сме, хубави празници предстоят. Какво би казал на хората? Ами, приятели, какво най-важното е да сме здрави хора, да преминаме през тия трудни времена по-безболезнено. И се надявам 2022 да е по-хубава и по-позитивна. Наистина, пожелавам си го на мен, на всички мои близки и на вас. И на тях? На тях. И на тебе, брат. Чай, ще го забравя. Няма проблем. Няма проблем. Свикнал съм. Като каза, че 2022 да бъде по-добра, аз имам една идея, която според мен много ще хареса. И кариерата ти, ако е в момента така, с това нещо, което имам като идея, отиваш много високо. We choose to go to the moon. Понеже в това предаване, човекът до мен трябва да изпълни някакво предизвикателство. Добре. Ще те предизвикам нещо много яко. Мале. Ти каза, че са те канели да си сутеньор, но не се е случило. Аз искам да те предизвикам да направим филм. Късометражка, в който аз и ти да си партнираме, ти да си актьор,
сутеньор. Абе, да отделиш един ден за нас да направим един филм. Уау, ами това е, звучи добре. Няма много да говоря, нали? Ако може да не говоря. Ами, накрая ще имаш един монолог около 30 минути. Не. Минимум, смисъл. Не. Добре, но примерно, ти ще следиш процеса и прямо в продължение на час и половина хората ще говорят, а ти просто... Здравейте, аз съм Марсел Величков, познат на аудиторията като Марс от Мърда Бойс. Ще гледаш, брел. Това ако е окей... Да, звучи супер. Да мога да играя с очи. Да. Това малци на хора, малци на мога да го направят това нещо. Колко лайка, палци нагоре, заслужава това нещо да се случи? Добре, айде,